да страдаш, тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и от рада, като гледам моя син да страда. Остави ме, нека се напия, изтрезнея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш, тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и от рада, като гледам моя син да страда.
Sökünmeden yar değilim sana ben. Sökünme yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sökünme yarım bana gel, bana gel. Sökünme yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Стане прави и пълни аплодисменти да посрещнем това прекрасно семейство. Не чувам вашите аплодисменти. Хайде, Кръстник! Скъпи младоженци, особено ми е приятно да ви посрещна и да ви кажа честит празник и да ви пожелая много здраве, много късмет, много любов. Сега по стара традиция майката ще захрани и свекърва младото семейство с хляб и сол. Нека, както хляба и солта не могат един без друг на нашата трапеза, така и вие да се обичате, да не можете един без друг. Хайде, Кръстник, ти си най-важният тази вечер. Усмихни се. А сега нека подсладим пък солената хапка с мед и нека вашия живот бъде толкова сладък като този мед. Ами ние ще ви нахраним с тази питка и да не се лъжите втори път. Сега, Кръстник, вземи букета на дамата, а те да се обърнат гръбска с гръб. Полека, Зетко. Хайде, гледай да хванеш по-малкото парче, ма и по-голям. Абе, защо бързаш? Големите пари ще носиш, а тя така широко ще ги харчи. Скъпи младоженци, сега свекъра е много нетърпелив. Иска да отвори бутилката шампанско. И поверието се знае, гръбни ли мъжко, не гръбни ли женско, пък може и признати. Хайде, скъпи татко, дай да видим. Гръбна, Зетко, мъжко ще е, не знам. Баща ти има ли на неговото име? Щом няма... Кръстника си е кръстник. Внука ще гледаме, внука, че са по-мили от децата. Сега, на здраве, четиримата. Хайде, на здраве. Хайде, Зетко, давай, умешете се. Нищо, Кръстник. Пинахте ли? Миме, иди. Чакай малко, чакай, не съм те питала още. Не бързай на кръстницата да вземаш. Не бързай. Кръстник, я пи, имаш ли, нямаш ли? Изпиха ли? Дайте, налейте му на това момче, бе, жаден бе. Жаден. Тази вечер може да се ги визиш колкото искаш. За това пи до сутринта. Давай сега. Ще ги държим прави. Как е? Горчи ли? Горчи. Мръщиш се. Кръстника каза горчиво. Горчиво. Браво. Я, кръстнице, пи да видим. Други. Кръстнице, горчи ли? Ами ви си знаете реда. Сега нашата традиция в Комитово Канче кръстник. Хареса ми. Горчиво с кръстницата. Хайде, Кръстник! Браво! Кавалер си! И така, мили деца, отново искам да ви благодаря и да ви пожелая всичката любов
обич. Бъдете добри към своите родители и отгледайте едни прекрасни деца. И дай Боже да сте много, много щастливи и дълги години да сте заедно. А сега искам да попитам този прекрасен младеж. Обещаваш ли да носиш това цвете цял живот на ръце? Обещавам. И след като обещавай, давай да видим сега, разкопчей, защото ще ти е тясно сърцето. Хайде, вземи я на ръце и заповядай на тази прекрасна маса. Хайде, Сетко, не са думи. И скъпи гости, хубава вечер при нас. Bravo, Catamado! Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bu güzel cemiyete. Öncelikle birinci parçamız gelsin. Damatsan geline, Krasnik'ten Krasniçka'ya. Seni seven kalbim sana, ne olur anlasınlar. O değerli alkışlar onlara gelsin. Hele. Sensiz yaşayamıyorum.